Twenty. Fifteen. Ten. GLS is go for core stage engine start. The vehicle at 128 miles per hour. Harry, <laughs> good, con good control on the roll from teams in Mission Control Houston. All good calls so far. Now 30 seconds into. Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, нашето седмично издание за най-интересното от света на науката през изминалата седмица, вече и на видео. Нези от вас, които са от тая страна порода, хора, които обичат да гледат и да слушат неща, вече могат да ни намерят и в YouTube. Никола, здравей, приятеля. Здравей, Петко. Много ми е странно да те гледам на живо, честно казвам. Не си свикнал, нали? Не съм свикнал изобщо. доста Доста хора имат същия проблем да ме гледат на живо. И то това се дължи, според мен, на изключително дълбоките ти очи, между за другото. Защото много неща ме разсейват вкъщи, обаче такова разсеяване като сега. Мисля, че да хората святинат. даже не подозират Никола, колко си красив всъщност, така че ги призовавам да, да, влязат и да гледат. Ми, добре, Никола, да започнем с новините тогава за тази седмица. А, сега се събудих, записваме на датата е 16 ноември. Казваше така, едва ми я успя да изрецитираш да си спомниш коя е, ама след години ще си я спомниш като историческа тази дата. Абе не знам, аз на мен ден ми започна с, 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 това, с новината, че руска ракета падна в Полша, така че малко се, малко се изкараха кълва, защото знаем какво се случва ако, нали, когато нещо падне в, падне в Полша. Ама пък после идвайки от студиото осъзнах, че съм проспал, най-вероятно, най-голямата новина за тази седмица, и предполагам, тя ще, така ще е най-голямата -голям, новина за годината в, в, в науката. Така че давай да действаме за да, какво Абсолютно. То път няма да си говорим за руските е, крус ракети, които падат <laughs> в Полша. Ще си говорим за нашия тип ракети, за които по принцип си говориме. Mm. И голямата новина хора е SLS излетя. Алевуя. Нещото литна, алевуя от всякъде, аз признавам си, на... когато от uh, Mission Control обявиха, че uh, We have Artemis to go clear for lunch и така нататък. В смисъл, когато обявиха, че в крайна сметка изстрелването ще mm -hmm. се случи. Uh, пуснах сълза, признавам си. В oh. смисъл беше, беше много драматично и така речта беше много затрогваща, но най-важното от всичко, говорим си с факти, СЛС излетя успешно, всичко мина, uh, макар не съвсем гладко, имаше няколко известни uh, предизвикателства пред ракетата за пореден път. Mm. Всичко започна още преди самото изтръгване, то беше планирано за 14 ноември, но какво мислиш, че се случи? Ураган. Ами, ураган, разбира се. Ураганът, който е и мой частичен адаш от женска гледна точка, защото знаеш, че бурните времена винаги са жени. Yeah. А, та, ураганът Никол премина през района, където се намира космодрума, където е изправена ракетата СЛС. Тогава от нас взеха много смелото решение да оставят ракетата на площадката, решение, което вече виждаме, че се е отплатило, риск, който може би от екипите си е заслужавал да вземат, нека да напомним, че целият екип на Артемис е под много сериозен натиск заради непрекъснатите забавения, големите технически проблеми, които възникнаха при предишните, всички предишни опити имаха някакви проблеми. А... Чакай, като казваш, че е оставена на площадката, значи ли това, че уракана на урагана си е брулял през цялото време? Абсолютно точно това, което се случи. Уф. Добрата новина беше, че още с навлизането на сушата, ураганът намали своята сила и се превърна в тропическа буря. Но това е нямало как го предвидите, реално имало съвсем сериозен риск. И, и то, и то какъв риск? Всъщност с ракетата претърпя поражение. 3 метра изолационно оплътнение на капсулата Ораян се бяха обелили по начин по който котка Бели а, месо от кокала, по същия начин ураганът Никол успя да обели парче от капсулата Ораян и да го изфърли. В началото се извършиха необходимите анализи за да доколко критично е това, а, за, да, за, да ви, за да ви го иллюстрирам, това уплътнение не е чак толкова критично важно. То, всъщност е на една снатка между капсулата Orion и горната част, където се намира. А, където се намира едно, една, едно допълнително устройство, чиято цел е, ако нещо се случи по време на полета, да изтегли Orion далеч от ракетата и да спаси капсулата по този начин. Това е изключително важно, особено за пилотираните полети. Мишена борт систем се нарича, а, като а, на тази снатка си представи, че просто има разстояние mm -hmm. и това разстояние а, по време на излитането а, би генерирало а, допълнителна топлина около модула и за това се поставя това оплътнение, което да направи а, целият, цялата капсула а, така, по-аеродинамична, hmm. съответно, по-отлята. Въздуха да минава гладко, да не се трие в някакви ръбове и по този начин да намали претоварванията температурните. Mm -hmm. Добре, толкова е паднало от една тропическа буря, 100% ще да падне при излитането, нали? Ами, това е е интересен, си интересен въпрос, но най-вероятно не, защото по принцип, ракетата е направена и е тествана в необходимите тунели и претоварвания които идват срещу нея, срещу челния и ръб. Mm. Докато в случая а, натоварването, което е, на което е била подложена от силните ветрове на Никол, са били странични. Mm -hmm. Така че най-вероятно да, е нямало да mm -hmm. се случи това. Иначе, а, логично, нали, представете си го като платно, то леко като се забели и вече вятър има много повече повърхност, на която може да контактува с това платно, е било въпрос на време да го обели изцяло. Mm -hmm. Три метра е паднало това нещо, после се извършиха необходимите анализи, хората от нас казаха не, ще нищо няма да е проблем. Вече виждаме, че това наистина не е било проблем. Беше много вълнуващо изстрелването петко, между другото и там имаше още проблеми. Поредният поредния теч на течен водород се случи от горната степен на ракетата, но този път беше сформиран специален инженерен екип Team Red се нарича той. Червеният екип който трябваше да се притече на помощ на ракетата в случай на поява на някакъв mm. технически проблем, особено срещу течове, въпросният инженерен екип мисля, че се състоява от 6 човека, 3 човека е трябвало да отидат физически на място и да затегнат порта, което предишните пъти го нямахме, а, получили се този път от НАСА. Затегнаха порта и те момчета всъщност спасиха, а, спасиха, ракетата, спасиха деня и дадаха възможност на СЛС да ни покаже какво може. Реших, че им е писнало мен накрая от нас от, това, от това проклет те, че накрая си казали, фак е, дай да тесто какво ще стане, ако го изстреля. На, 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 прага бяха, да ти а, кажа честно, доста от инженерите вече... То от това беше проблема и предните два не, не им издържаха, нервите. М -м. Напомняме, че предишните пъти проблема беше доста по-голям, наложи се дори смяна на част от хардуера, тези а, интерфейси между маркучите и ракетата, два от тях бяха тотално сменени, защото единия беше дефектен, пък другия дефектира заради погрешна команда и така нататък и така нататък. Да напомним, има и европейска следа. А не, Петко, да ти кажа, много важно нещо важно. Uh, всъщност, заради всички тия проблеми, които трябваше в последния момент да се отстраняват, ракетата се забави малко, горе-долу с около един час, малко по-малко от един час, излетя малко по-късно, но прозорът се го позволява, той беше дълъг 2 часа. Mm -hmm. uh, и всъщност на мен, тъй като трябваше да дойда за този подкаст, буквално изстрелването се случи преди по-малко от час хора, mm. и, и, и всъщност бързайки за подкаста, аз трябваше да изляза вече. И затова гледах в автобуса, самото изстрелване беше много, yes. много емблематично, как различни хора така поглеждаха, някои се навеждаха, явно знаеха за предстоящото изстрелване, но може би и като теб не знаеха точно в колко часа ще се случи. И така наживо последните 10 секунди успяха да го проследят заедно с мен доста хора в автобуса, беше доста, доста интересно. Та, европейската следа в мисията Артемис 1 тя е доста важна, всъщност европейската страна на колаборацията между НАСА и Европейската космическа агенция е построяването на така наречения европейски сервизен модул, за който сме си говорили преди. Това е всъщност модула, който ще съдържа живото поддържащите и задвижващи системи на капсулата Orion. На тази мисия, конкретно, животоподдържащи системи няма да има, тъй като няма да има живи астронавти на борда, mm. но пък всички други системи ще бъдат на място. Този а, сервизен модул, освен задвижащи системи, там е и електрогенериращата система, която се състои от 4 а, такива суарни панела, разположени под формата на кръст. Uh, общото, общото, uh, общата мощност, която те могат да произведат е 11 кВт. Това са много важни, uh, много важно количество енергия, която се използва и захранва абсолютно всички системи на борда на Orion. Uh, Orion и конкретно европейският сервизен модул, тази негова част, съдържа и двигателната част, както споменахме, тя състои от един основен двигател, 8 второстепенни и 24 маневрени двигателя, които могат да правят леки маневри напред-назад и да въртят модула във всички равнини. Mm. иначе трима пасажери, вече казахме, че няма на борда никой, но всъщност има, оказа се, на Ораян ед, на Ораян в Артемис 1 мисията ще има трима пасажери, никой от тях няма да е одушевен, разбира се. А, първият и основен, който ще прилича на човек, една хуманоидна форма, един манекен, който носи култовото наименование Мунекен. Мунекен ще бъде разположен на място на командира на мисията и той ще е снабден с множество различни датчици, разположени на всички части от неговото тяло, за да се измери претоварването, на което ще бъдат подложени астронавтите при последващото изтръване на СЛС с хора на борда. Освен това, обаче, на негова компания, компания на Мунекен, ще правят още Двама, а, два бюста, по-скоро. А, такива а, човешки форми, само от кръста нагоре. Mm -hmm. кой, а... Ма без глава. С глава и с всичко, но пък са само от кръста нагоре. Така малко ми напомнят вицове за турски Русалки, но няма да се включваме с тях. А, но а, въпросните бюстове са много важни, тъй като те пък са снабдени с редица радиационни детектори, които ще, снаб... които ще а, измерят на какви а, радиационни претоварвания са подложени, ще бъдат подложени астронавтите и какво количество високоенергетични частици минава през обшивката на капсулата и достига до астронавтите. Нека напомним, че престоят в открития космос а, е доста тежко занимание. Хората, които са там, са за един ден а, престой в открития космос са изложени на количеството радиация, на което средностатистическите хора са подложени за цяла година. Никола, това ли гледаме като, като, като Защото, да, очаквах нещо по-различно. Е, Малко е BDSM цялата история. Ами, ако, ако върнем толкова. Обсър... с първата мисия, толкова е демото, да се вика. А, два индикатора, още двама, две същества има на борда. Това са два микрогравитационни индикатора, които станаха много популярни а, последните ракети. Това са плюшени играчки, които се поставят в ракетата и които се издигат и започват свободно да се реят из кабината, когато ракетата достигне орбита и съответно спре ускорението и индикира, че сме достигнали състояние на микрогравитация. Бъркам ли едното в овцата Шон? Не, не, не овцата Шон. Двете същества са много емблематични. Едното, две са, това е много интересно, за да иллюстрират колаборацията между НАСА и Европейската космическа агенция. Mm -hmm. От страна на НАСА, на космическата мисия Артемис, 1, се включва снупи с голям. Подскок и излайване, това е емблематично а, същество, което е, всъщност партньор на НАСА от много години. А, включително има доста лога на НАСА с участието на Снупи, като Снупи е а, използван като основен така а, а посланник на поддържането на високо ниво на безопасност в НАСА, Та, Снупи, който ще присъства плюшената играчка на Снупи, е снабден и с собствен космически костюм, който е направен от същата материя, от каквато са направени костюмите на истинските астронавти. Има си и скафандър и изобщо изглежда много другата. Много, много друга, че, като харчат пари за такива готини неща. Те Просто защото са... могат. Но, те са много емблематични тия неща, остават в историята, хората много се трогват от неща и е популярен пиар стънт, де се казва. На борда има обаче и още едно включено същество. То е от наша страна, от Европа и ние какво мисля, че сме изпратили една много кичозна, лъскава костенурка, която носи е, странно име, което аз не запомних, но доколкото разбрах, това е немското име, немската дума за фастъци, Както знаете, пинатс, е а, един част от ритуалите за успех на мисиите в нас. Говорили сме и друг път за това. Сега да обръщам. Снупи също е част от анимационната полица за пинат. Се казва, от, от, от там откъдето идва Снупи. Да, да, да те светна. Добре, Петко, много, много благодаря за това културно включване. Признавам си, че тази част от а, анимационната ми култура ми липсва. Аз си падах повече по лабораторията на Декстър, като бях малък. Та! Мисията, както казахме, вече потегли. Снупи и Коснаруката най-вероятно вече са в безтегловност и индикират, че а, ракетата е достигнала орбита. Извършват се там допълнителни маневри, но това е едва началото на мисията, тъй като в момента а, горната степен на Артемис се намира в орбита. Около Земята, т.е. дори не се е доближила още до Луната, mm. предстои една много ключова, ключова маневра, която включва пускане на двигателите на втората степен на Максимум, които ще работят, ако не се лъжа, а, няколко десетки минути, които трябва да изведат, а, съответно, а, мисията по пътя и към Луната, което ще отнеме известно време. Цялата мисия ще продължи общо 26 дни, доста по-малко от това. Което се надяваха първоначално от НАСА, които, които се бяха прицелили в мисия между 28 и 42 дни, но просто сегашният прозорец толкова допуска. Защо допуска толкова? Защото това е една много сложна игра между траекториите на трите на обекта Земя, Луна и Ракета, а, и, и Капсула, и Капсулата Оран, И причината за това е, че Капсулата Orion не трябва да попада в сянката на луната така че слънце да не достига до нея за повече от 90 минути защото може за това време да източи целия си запас на борда. <съща> Батерията и поддържа такъв живот и съответно може да остане без захранване което е сериозен риск за мисията. А, иначе много интересно нещо докато гледах лайфа станах в 6 часа за да го гледам голяма жертва който който ме познава знае че това не е много характерно за мен. А, Нещо интересно, което гледах, беше, че втората степен всъщност тя ще се отдели. От сервизния модул и Орион, когато приключи с необходимото засилване на ракетата по посока на Луната. Но любопитното е, че тя ще придружава модула, въпреки че се е отделила от капсулата Орион, ще го придружава по път за Луната и там ще направи една много сложна маневра, при която ще се завърти около Луната, ще направи гравитационна асистенция с Луната и ще се изстреля. В открития космос, за да не я видим никога повече, и ще навлезе като обект в орбита около Слънцето, а не. Земята или Луната. Чакай муната. ти като каза, че ще тестат топлинния щит, аз ще го върнат на Земята. Не, не, говорим си в момента за горната степен. А, горната на, степен. горната степен на ракетата. Към Слънцета. Знаеш, че горните степени на ракетата и на ракети, особено китайски, правят сериозни проблеми. В случая нас са решили проблема по този начин. Нека се отървем от нея и да изпратим в открития космос. Иначе, а, каква е основната цел на Артемис 1? Очевидната цел е, разбира се, да се тестват възможностите на Орион, на капсулата, на сервизния модул и на всички маневри, които могат да извършат благодарение на тях, но а, и, разбира се, това нещо да се случи в орбита около Луната, т.е. в реалната атмосфера, в която тази система трябва да работи. Но най-важното, най-важната част от мисията е да се изтества топлинния щит на ракетата, т.е. при връщането на капсулата Орион, когато тя се влезе отново в орбита, а, когато приближи се до Земята, а, тя ще изсвърли, така, ще се. Отърве от европейската част от тази мисия. Просто ще каже майната ви европейци и ще изфърли европейският сервизен нозол. Разбира се, шегувам се, тази част вече няма да е необходима на тази степен. И ще се обърне с топлиния си щит, насочен към атмосферата, и ще навлезе в нея. Идвайки от Луната, съответно, капсулата ще е насъбрала доста сериозна скорост ще навлезе в земната атмосфера с над 32 000 км/ч. Доста сериозно. Съответно, топлиният щит ще бъде подложен на сериозно предизвикателство. Това е много важно за НАСА, за да види дали на този щит ще може да се разчита и ще трябва да се търси някакво друго решение. Иначе, нещо, което направи много силно впечатление, поне на мен, е, че почти през цялото време на лайфа на НАСА, който е започнал часове преди аз да стана, имаше само жени, Петко, предимно жени, което за мен не беше изненада. Това е вече традиция в НАСА. Те се опитват да компенсират лошото отношение към жените, което е имало в агенцията в по-ранни етапи, особено по време на голямата космическа надпревара. Нека си напомним, това е много силен контраст, което виждаме, спрямо от това, което е било. По време на изстрелването mm. на мисията Апол 11, когато в контролния център на Хюстън е имало петко само една единствена жена, това е инженерът Джоан Морган. Mm. Трябва да си представим колко ключова фигура е била тя, за да бъде там само за обиколена около себе си, само с мъже. Това, тя между другото продължава кариерата си, която продължава 40 години в НАСА, работи и разказва много интересни неща. Ще приложим една статия за нея, където тя точно а, разказва се нейната история и има включване от нейна страна, който му е интересно. Този път имаше много жени, а, шефа на полета беше жена, инженера, един от основните инженери беше жена, така че а, беше, беше много, много впечатляващо. Иначе казаха, споменаха на място, че в момента в контролната зала, както и в повечето екипи на НАСА, за които участват в мисията Артемис, 30% са жени. Прекрасна прекрасна новина да видим hmm. а, че и нежните а, нежната част на, на човечеството допринася за нашия прогрес в космос е, тя винаги е допринасяла ти докато го казваше това се замислих че за да има пълна справедливост трябва докато целият контролен център е пълен с с жени долу в мазетата да са всички останали мъже които да правят изчисления на моливча и с наречичка да както, на както е било е да. първите мисии нали жените са били абсолютно инструментални. Те са били големия компютър, суперкомпютъра на НАСА тогава. Абсолютно. Е бил предимно, предимно от както беше добре изобразено в един страхотен Иначе, филм. Иначе Джоан Морган споделя нещо забавно, че по времето, когато тя е работила и когато се изтръва мисията по 11 мисля, че и следващата Пол-12 е нямал дамска туалетна в сградата. За да добиете представа. Ох, добре. Хубаво, чудесна новина. А, може ли да се наблюдава с а, невъоръжено около в момента Артемис, докато, докато ли каза, че все още се намира в към земята? на България, със сигурност. М -м. А, вероятно от щатите по време на изстрелването, докато е достигала ракетата определена височина. А, иначе беше зрелищно изстрелването, защото се извърши нощем, така че може доста по-лесно да се наблюдава. Ракетата се вижда много лесно, М -м. като една запалена факла, която се издига в, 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 в височина в атмосферата. От нас нямаше да мога да се наблюдава, така че по-скоро те първа ще гледаме а, страхотни кадри, които са направили фотографии, астрофотографии от Атак Океана. Да, това е разочароваща новина за любителите на астрофотографията в България. Е, има, имаше страхотни кадри, но това е проснете си лайфа, гледайте го, много беше затрогващо, особено за хората, които с нетърпение чакаме тази мисия от години. Добре, изключителен успех за НАСА, макар и с изключително много, много, много спънки, но накрая в крайна сметка успяха. Чакаме изстрелването и на хората, което се планира да се случи до колко две години. Никой не знае. Но Нека е да видим как ще протече тази мисия. Както казахме, още сме в началото. Те първо трябва да видим как ще протекат следващите етапи. Най-вече представенето на втората степен, която трябва да насочи всъщност Орион към Луната, където той ще прави няколкократни орбити в една много специфична орбита, която да се поддържа с ниско гориво. Ще се върти многократно около, около Луната. На борда на Артемис, ако не се лъжа, има. 14 български камери. Mm. А, нещо страшно любопитно беше, че в един от материалите, който беше пуснат по време на лайфа, понеже споменахме а, така инициативата на НАСА да демонстрират, че жените вече активно участват, че са включени, че няма дискриминация спрямо тях в агенцията, имаше специален материал по темата, който няколко жени, ключови жени се... А, Обадиха, разказаха няколко неща с по две приказки, така много възторжено клипче, но имаше култов момент в него, в който всички казват, а, различни а, жени казват I am Artemis, нали, аз съм Артемис, mm -hmm. го казват на различни езици, така една след друга, една след друга и имаше една девойка, която каза аз съм Артемис, nice. което вероятно за повечето хора по света е звучало като руски, но хора това не е руски, ай вероятно е българка mm -hmm. или не знам, някаква друга. Уу, uh, супер, това беше готино. Това беше много готино, трябва да разузнаем <coughs> коя е. Добре, ами Хората предполагам могат да си върнат и назад малко лайфа, така че ги призваваме да ги го гледат. Абсолютно. Аз със сигурност си, ще свърша тази работа, тъй като звучи фантастично и вдъхновяващо. Пожелавам успех на нас, а надявам се да не изпагнем в а, парадоксалната ситуация, между другото, в която първо да каснем на Марс, преди да успеем да каснем на Луната. Но, нали, тук съдейки по големите амбиции на този човек, който в момента е нали, доста зает с това да унищожава Twitter и да, и да създава така брожение в а, публичното пространство. А, мисля, че е известно за кого говорим. Но Добре, в смисъл, няма да засягам тая, тая, тая тема и с двуметрова пръчка деца вика. Да. Колкото, колкото и да съм изкушен да го направя, знаеш моето мнение за мъск. Но пък безспорно не мога да се отрече, че някои от компаниите, които са под неговото вещо ръководство, се справят доста добре и дали, тук излишно да говорим, че SpaceX, всъщност, освен, че е DIN в страшно много технологии, в момента е и така водещата компания, която най-вероятно ще направи така, че ние много бързо да, с... или по-бързо, отколкото сме очаквали, да се превърнем в космически вид. Та, SpaceX, известни със своята продуктивност и иновативност, Никола, оказва се, че произвеждат по един двигател на ден. Защо това е впечатляващо, Никола, при положение, че бълват по 300 тесли на ден? Значи, петко, това... 300 тесли. А... Това май се го измислих. Не, не е толкова. Трябва да са доста повече. До тук почешахме до някаква степен самочувствието на НАСА с не... техния успех с mm. на СВС ракетата. Обаче, това, което ти казваш, не просто е впечатляващо. То е потресаващо. Никога преди не е постигано, и всъщност самите а, хора от НАСА. А си признава това, като имаме официално, а, официално становище от Марк Кирасич, който е един от администраторите на АСА, който следи развитието на мисиите Артемис към Луната. Ще кажем после как този двигател има отношение към мисиите Артемис. А, та в случая става дума за двигателят Раптор. И то е изключително важна стъпка, не само за Starship, който е ключовият проект на SpaceX за изпращане на хора в, към Марс, а може би и към дълбокия космос, и отвъд Марс. А, тъ, а, той е важен и за връщането на астронавтите от Луната, както и за кацането им там, тъй като, както си спомняш, всъщност основната, основната, основният апарат. С който всъщност ще се извърши реалното кацане, физическото кацане на повърхността на Луната, ще бъде вариант на Starship, така наречената HLS или Human Landing System. Като той доста по същество ще си е Starship, просто ще бъде леко модифициран хм. за конкретните цели. А, нека напомним, че за да излезе в орбита, Старшип ще има нужда от много двигатели. А, конкретно основният бустер на ракетата, прести го като първата степен, ще, на който се нарича Super Heavy, ще има 33 такива двигателя, а пък самия Старшип ще трябва да има 6. Така че ни трябва доста сериозна производителност на такива двигатели, за да а, свършим работата. И всъщност, ако този двигател не работи достатъчно добре, какво мислиш, че ще се случи? Ами хората, които се качат и се доверят на тази ракета, ще умрат дали по пътя за Луната, или ще умрат на повърхността и неспособни да се върнат. Така че изключително важно за този двигател да работи чудесно и да имаме достатъчно количество такива двигатели. Същност SpaceX обявиха самите те малко по-рано, преди повече от месец вече че правят, произвеждат по повече от един двигател на ден. Малко над един двигател на ден. Като а, до сега има две итерации на този двигател. Нека напомним, че те, това, е, потрясаващо е потресаващо бързо. После ще, за, за, сравнение ще, ще, ти дам някакви други стоености, как се правят двигатели от нас и техните партньори и другите им партньори. Та, първият двигател Raptor е произведен през февруари 2019 година. Петко. Стотният двигател Raptor Първата версия е произведен през юли 2021. Тоест малко над две години вече имаш 100 двигателя. Raptor 2, който е много по-опростен дизайн, с много по-добрени технически параметри и разбира се, заради упростения дизайн се намалява и времето за неговото производство. Първият такъв двигател беше произведен в февруари 2022 тази година. Стотният беше произведен юли 2022. Uh, по -малко за малко месеца. половин година след това. Стримлайна ли се си? си Двестният mm -hmm. е произведен този месец. 200 раптора-2. Има. Като, между другото, Раптор uh, има сходна товароподемност с основните двигатели на централната степен на SLS ракетата, така наречените RS-25, които са ни наследство от uh, космическите сувалки, uh, но е на метан и кислород, за разлика от SLS, който е на водород и кислород, с което. От SpaceX искат едновременно да контрират два проблема. Единият проблем, който Наса вече се сблъскаха с него, течовете, течовете на течен водород, и другия проблем е, разбира се, с а, а, рециклирането на а, това гориво. Когато те стигнат до Марс, къде те трябва да имат средство да го произведат отново, mm -hmm. ние знаем, че на Марс има необходимите неща. Имаме въглероден диоксид, т.е. него има въглерод, кислород и имаме вода, откъдето може да си вземем и други, yeah. да си произведеме ракетно гориво. Само за контекста, големината на този двигател, аз сега, сега, сега го разцъках, 1.3 метра в диаметър е, как се нарича това, дюза, не дюза, боже мили. Соплото. Соплото, да. да. А, и е високо горе-долу, два човешки боя, около 3 метра. Смисъл, Това е сериозна, сериозна по един, машина. Така, по едно такова чудовище на ден, mm. петко правят. Сега, ето ти контекст, за да добиеш представа. В 2015 година НАСИ обяви договор покрай мисията Артемис и разработката на СВС ракетата. Обяви договор на стоеност 1,16 милиарда долара за Аероджет Рокет Дайнай. Rocket Dine, които са им един от партньорите, за да рестартират производството на старите RS-25 двигатели, тъй като тях нямаме безкрайно количество. Mm. Имахме малко наброй, които не могат да обезпечат всички мисии Artemis. Така че те, за да рестартират производството, вече са инвестирали 1,6 милиарда долара. Това е само за производствените мощности. Отделно, един двигател би струвал около 100 милиона долара за всеки такъв двигател, като оговорката на НАСА договорът им е за 4 двигателя на година. Да, в... да, почва, да става, почва да става смешно. И, и, и сега, само да кажем, в същият момент от Blue Origin, основният конкурент частен на SpaceX, Blue Origin на Bezos, едва наскоро успяха да доставят вторият двигател, hmm. be 4 или B4 двигателят, който трябваше да се използва от компанията ULC или United Launch Alliance за тяхната нова ракета Vulcan Centaur. Тоест ракетата беше готова, но нямаха двигатели. И всъщност техният изпълнителен директор непрекъснато плачеше по медиите, къде ми е двигателя, къде ми е mm. двигателя, това продължи повече от година и всъщност едва сега успяха най-накрая да му доставят двата необходими двигателя, за да се извърши първият полет, който се очаква до година на въпросната ракета, като това се случва след 4 години забавене. В момента се смята, че такива двигатели има общо 4 на планетата. Така че, а, нали, да, в... контраста, контраста, е впечатляващ. Предполагам, е пред, пред че хората, хората, с които работи нас и работниците са част от някакъв, синдикат, вероятно, докато в SpaceX сигурно нямат и bathroom breaks, нали, да си почиват и работят по 24 часа на ден. Да, но това не обяснява, да кажем, изоставането на Blue Origin, което е компания, която е създадена преди SpaceX. Mm -hmm. ако трябва mm -hmm. да бъдем честни. Така, че... Да, и като манер на работа без е, е фундаментално различен. Не, е да. не е много ясно каква е точно причината. Оставаме това на спекулации, но SpaceX. Изобщо не спят през това време. Те са разработили нова версия Raptor 3 който се очаква да започне да бъде тестван от до година, който ще бъде доста по-надежден от сегашният и с по-ефективна топлина защита, защото при първоначалните сухи тестове на много двигатели, които работят един до друг, се установи, че топлината защита в долната част на двигателите може би е много важна и критична, затова те да, да са достатъчно надежни и да може да се разчита на тях. Иначе а, има и съществен прогрес на SpaceX при разработката на Следващия ключов елемент при а, мисията Артемис, която ще праща хора на повърхността на Луната, това са космическите бензиностанции. Без разработването на това няма да имаме хора на Луната, поне в сегашния формат mm -hmm. на Артемис мисиите, тъй като тези бензиностанции са необходими, за да може Старшип, след като излезе в орбита, да бъде презареден наново, да бъде напълнен на неговия резервуар, за да може той да има достатъчно гориво да отиде до Луната и да се върне после. Mm -hmm. а, и да върне после астронавт. А тази бензоностанция, извинявам ако пак сме говорили за това, но тя е на повърхността или е в орбита? В орбита. Добре. Това е не много ясно точно как ще се случва. Вероятно ще има някакъв модул, на който такива старшип, модифицирани старшип космически кораби, които ще са като цистерна, просто ще носят гориво, ще го предоставят и ще се връщат, за да взимат още. А това те първа предстои да видим подобно презреждане в космоса, как точно ще се случи, но в момента от SpaceX обявиха, че вече тестват апаратура, която да поддържа криогенните горива в течно състояние по-дълго време в космоса, защото това е един от основния Основните проблеми, криогените горива дори тук на Земята доста бързо а, извират, така да се каже, изпушват и, и ги губим. В космоса това нещо се случва още по-бързо, mm. така че е много-много критично важно ние да разработим система, по която да можем да ги поддържаме по-дълго време. Предполагам тотално да е абсолютно автоматично, няма да е като в Армагедон да има един пиян роснак, който пуши цигари на една космическа Така По всичко <кък> личи, че няма да е роснак? Да, този, този визионер Джери Брукхайм, какви глупости направи. Да, да. Брукхайм. И аз пак се изказвам да подготвя. Иначе, Петко, в същия момент, поправят китайците. Ех, поправят китайците. И... Най-вероятно, фантастични неща. Точно така. Брукхаймер. Така. Та китайците а, успяха миналата седмица успешно да завършат официално станцията си, като 18-метровият нов модел Минтян, което от китайски се превежда да мечтаеш за небесата беше успешно скачен с останалата част от станцията, беше включен в нейните системи, New Hardware Detected, нали, Festival> излязло едно съобщение отдолу Please install drivers, инсталирали са драйвери и всъщност Но ме кефи как работиш с Windows 98 Да, да, но всичко явно се е случило без проблеми. Командир на мисията, напомниме, че е Чен Данг, той който е командир на екипажа на Shenzhou 14, които имаха невероятното удоволствие да завършат мисията и да влязат да завършат станцията и да влязат в историята с това. Сега вече има ш... място за 6 астронавти на борда на Китайската станция, плюс новия лабораторен комплекс и а, всички уреди, които са на борда. Като се планира въпросната космическа станция да оперира поне 15 години, тя в момента, колкото е голяма, е голяма с а, голяма горе -долу, колкото беше Руската станция Мир, но е много по-подредена, разбира се, много по-подредена и от Международната космическа станция, като на Борда има много по-малко кабели, което се вижда от кадрите, които се разпространяват от а, китайските космически агенции и от китайските новинарски емисии, като а, повечето, повечето комуникации и неща вече се случват wireless, т.е. доста по а, е с последна дума на техниката съответната станция, която е доста по-нова. Много по-полезен -по начин се използва пространството, много повече удобства са за, предвидени за екипажите а като година и половина им отне общо изграждането на пълната космическа станция, с което Китай ясно заяви своята позиция като истинска космическа суперсила. Като интересното е, че последните дни се разпространяват и повече. Информация за различни възможности, по които а, а, други страни могат да си колаборират с а, Китай за провеждане на чужди експерименти на борда, могат да кандидатстват по различни системи с проекти, които могат да включат техни апарати, които да бъдат изпратени в орбита на Китайската космическа станция, или пък да някакви проби, които да се обработят там в безтегловност. Всички са добре дошли без НАСА, Петко. Заради поправката Лув, която беше приета през 2011 година, която фактически предотвратява всякаква възможност на държавни агенции щатски държавни агенции да работят с китайски компании, mm -hmm. така че от НАСА могат само да цъкат и да гледат какво се случва в Китайската космическа станция. Между другото, виждам наистина контрастът, виждам една фотография в момента между така, вътрешността на Китайската и Международната космическа станция. И наистина, смисъл, горното изглежда като космическа одисея по Кубрик, или изчистено, красиво, <сълт> е, снимано в перспектива, а И си е точно както си изглежда едно международно сътрудничество между демократични страни с тежка бюро бюрокрация. Кабелак. <ръква> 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 Ужас. Нека не забравяме, че Международната космическа станция и мир са построени в едно друго време, те са плотна съвсем така предишно поколение yeah, технологии, така че ако сега тръгнем да строим нова межуронна космическа станция, със сигурност няма да изглежда като ще mm -hmm. Първо ще видим, нека напомним, че има частни компании, като Axiom и NanoRax, които планират да и да разширяват международната космическа станция и да построят свои космически станции mm -hmm. и да ще видим новите как ще изглеждат. Може Добре. са по-готини и лъскави от китайската. Нататък, тъй като сме на, а, на видео Никола, мисля, че е много подходящ момент е да покажем и някои готини изображения от, от Джеймс Уеб. Имаме една новина, свързана с, с, Джеймс Уеб и с една всъщност доста класическа фотография, която още има от времето на Хъбъл, доколкото си, доколкото си спомням. Въпросните стълбове на сътворението, Точно а, така. които Хъбъл прихвана преди няколко колко вече десетилетия, но сега има да. доста по-чисти и интересни изображения, които ни казват нещо ново. Наистина, стъбовете на сътворението са един от най-емблематичните космически обекти, който винаги е впечатлявал ужасно много с а, своята красота и така естетически качества. Дори хора, които нямат нищо общо с космос и астрономия. Представя си, астрономите направо припадат. Mm. А, всъщност, какво се случи? Ами Джейс, Джеймс Уеб, който между другото, нека напомним, че една от първите снимки, която пусна, беше именно на стъбовете на сътворението, но Джеймс Уеб в. в тежката си научна програма е имал време отново да се върне на този обект и да заснеме ново изображение. Новата снимка е потресаваща. А, тя е с свръхвисока резолюция. Може да си изтеглите от линка, който ще преоставим в описанията. Там има линк, от който може да влезете на сайта на нас и да си изтеглите. Файл е около 150 мегабайта. Там е Наистина, картината отдалече е шокираща, но като почнете да зумвате, става още по-страшно. Всъщност, въпросната картина обхваща а, така от около 8-9 светлини години. Ако зумнете в подтъмните региони, както съветват астрономите, в горната част на стълбовете, ще видите десетки червени точки. Червени точки. Някои от тях приличат на цветя. Има така жълто в средата. Не знам дали на тази снимка ще успееш да го видиш. Трябва може би да се зумне повече, но да, имат жълто в средата и приличат много на цветчета. В смисъл mm. с, с, с 6 червени листенца около жълтото в средата. Това всъщност петко са раждащи се в момента звезди, <сълт> което е. Това са много млади звезди. А, някои от тях са само на няколко стотин хиляди години възраст, което е наистина в тяхната бебешка възраст, до сега не сме ги виждали на толкова ранен етап, а, конкретно в съответният обект, защото космическия прах пречи на Хъбъл да погледне, тъй като mm -hmm. те се раждат в райони, които са много богати на космически прах, а, а Хъбъл гледа в а, видимия спектър на, на, на светлината и съответно... А, там просто а, космическия прах а, пречи, замаглява като една завеса, която не позволява на Хъбъл да погледне в дълбочина. Джеймс Уеб обаче няма този проблем. Той, нека напомним, че е инфрачервена лаборатория, а, обсерватория, която може да погледне буквално през завесата, да проникне и всъщност по подобен начин, по който можем да видим вътрешността на човек, като снимаме с рентген, по точно по този начин Джеймс Уеб може да проникне в дълбочина. В, в, в тази сложна мъглевина и можем да наблюдаваме целия процес на образуване и запалване на звезди с различни размери и яркост, което е просто изключително впечатляващо, дава възможност да, да видим и изучим неща, които до момента не сме имали като възможност. Червените пък точки, които са просто червена точка, не цветче, са протозвезди. Протозвездите представляват един пашку от прах и газ който пашку се опътнява с течение на времето, с течение на стотици, хиляди и дори милиони години, под собствената си маса. Колкото повече маса се трупа около него, толкова повече прах се привлича, още повече маса и... и... Под въздействие на гравитацията на, на тази маса, която се трупа, звездата натрупва, натрупва, натрупва маса, но тя още не е звезда. Тя е, както казваме, протозвезда и образува се една въртяща се топка, един пашкул, който се върти с висока скорост и се достига ниво на една критична плътност, при която водородните атоми в сърцевината, в ядрото на, на тази топка, започват да се сливат. Всъщност това е момента, в който се запалва. Uh, термоядърния синтез на звездата и тя се ражда. Това е момента, в който се ражда вече. За колко време се разгръща този процес? той може да отнеме милиони години в зависимост от това какво количество газ и прах има на мястото. В смисъл, къп, че се случва достатъчно бавно, за да не прави Впечатление, като го гледаш на Разбира се, не, не, не. Да. Няма да как да се Жалко. случи достатъчно бързо. Иначе, протозвездите, които Леп е видял, са още много студени. Въпросните червени точки, те са с температура около минус 200 градуса в момента и излъчват само в инфрачервеният спектър, където той с чувствителните си инструменти на борда може да ги засече нещо, което Хъбъл не може. Но когато съберат достатъчно маса, те изведнъж се запалват и температурата им достига от минус 200 градуса, изведнъж достига до 2 милиона градуса. А, така че е много интересно дали ще можем да наблюдаваме нещо такова. Не знам конкретния процес на запалване, пък колко време отнема, дали е толкова рязък, но със сигурност ще е много впечатляващ и много интересен, пък и е източник на много интересна и важна информация за учените. Те изображения вече на мен ми се въртят на един огромен десктоп в къщи, естествено. Uh, много вдъхновяващи, много е готино, между другото, че, едни такива репрезентации, защото те не са нищо повече от репрезентации. Нали? Тук имаме насложени няколко различни изображения в различен светлинен спектър, нали? които представят всъщност и реалистично изображение. Няма какво да се лъжим, uh, че и тези изображения всъщност имат някаква научна, научна стоеност, стойност. Просто си трябва едно малко по добре информирано око, uh, на някой дилетант като мен. Uh, добре, Последна новина Никола, астероид се държи странно. Какво значи да се държи странно астероид? Никола, идва към нас. Надявам се, че не. Не, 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 не. Този конкретно. Това, което е странното при него, е, че някакси, поради някаква неизвестна причина постепенно ускорява скоростта си на въртене. Сега това вероятно ще възбуди доста въображението на почитателите на научна фантастика, които вероятно долавят така. Популярни сценарии на развитие mm -hmm. на някои известни книги. А, въпросният астероид обаче е доста известен астероид. Това е астероида, който е отговорен за поток, метеорният, ежегодният метеорен поток Гемениди. Това е така нареченият 3200 фан, Файтон. Така се mm -hmm. нарича или просто астероидът Файтон който е от групата на близкоземните астероиди. Той се, орбитата му е сравнително близко до Земята, но в момента не я заплаша по никакъв начин. За сметка на това обаче той е голям обект. Той е с диаметър около 5,8 км и по същество е от групата на планет нали? килерите, защото е доста, доста голям и ако случайно вземе, че са люсне, ще е голям проблем. Отново повтарям, такава вероятност не съществува към момента. А, но нещо, което ученици установили е, че той поради някаква причина започва да се върти все по-бързо. И колко по-бързо, оказа се, че той се ускорява с а... 4 милисекунди всяка година. Какво значи, че ако периодът му на въртене, който в момента е 3,6 часа, това е периодът му на въртене около устта му, а, буквално всяка година този период се съкръщава с 4 милисекунди. Това е много... Звучи пренебрежително, но астероидите по принцип не трябва да правят така. Mm -hmm. Това е необичайно. А всъщност и този астероид е доста странна птица. Той се приближава много близо до Слънцето в орбитата си и има прашна опашка, подобна на комета. А, той е само един от общо двата неизвестни астероида, които предизвикват метеорни потоци, като метеорните потоци обикновено са предизвикани от комети. Другият а, астероид предизвиква пък а, квадрантидите. Друг метеорен поток, mm -hmm. доста по-малко известен. А освен това, въпросният астероид погледнат в визуалния спектър, видимия спектър е всъщност син, което е необичайно повечето син. Е... Да, синеещ синкъв. Mm -hmm. Повечето астероиди са сиви или червени, няма, няма установена вода на повърхността, не е ясно каква е причината за този му цвят. Затова пък от Джакса а, планират да да водят следващата мисия, която ще бъде изпратена по посока на въпросният файтон, на въпросният астероид. Тя ще се казва Destiny Plus. Тя ще е отново в колаборации с други космически агенции, но JAXA, японската космическа агенция, ще е водещата. А ако ще се праща мисия обаче в тази посока, ние трябва да знаем точните характеристики на въртене на въпросния астероид, за да можем съответно да изпратим мисията в подходяща орбита около него. И Съответно, трябва да знаем пък коя част от стероида, в, в кой момент ще е осветено от Слънцето. Така че учените следят много внимателно а, какво се случва с въпросните стероиди. Колко... Чекай, само че аз не разбрах, той е да ускорява с с, няк... с равномерен темп. Така ли смисъл може да се изчисли какво ще му ускорението след някакво време или не? Говорим на нивото, в което учените още не са знали за въпросното ускорение. Тогава е един конкретен астроном, от, който работи в обсерваторията Ресибо, която се срина при <с. вече две години май, станаха в Пуерто Рико, а, тъ, той, анализирайки данни, е открил някакво несъответствие. Нещо странно се случва и тогава той установил, че въпросното ускорение, а, той се разравя в архивните данни между, събрани между 1989 и 2021 година и установява, че постепенното ускорение е точно с 4 милисекунди в година, което е доста, доста необичайно. Има само 11, за да кажем, че това не е изключително за конкретните астероид. Има само 11 астероида, за които знаем, че ускоряват въртенето си около уста. И не знаем каква точно е причината. При кометите това се случва за заради загуба на маса, особено когато те се доближат близо до Слънцето, част от а, водата в тях се а, стопява и си наблюдават такива изригвания. Освен това, те не само вода имат, имат други летливи вещества, които, при които може да се наблюдава покачване на налягането и така избиване на ни гейзери, всяко избиване на гейзер и извърлянето на маса в една посока води до отклоняване на обекта в другата нали? за запазване на енергията и маса. Та. Въпросните изригвания при кометите е ясно какво предизвикват, но не е ясно конкретно при астероидите какво е това. А, необходимо да се направят допълнителни изследвания с, с, с сигурност. Иначе а, тук е място да плъгна пък една книга, която в момента чета, която е великолепна и се разказва за сценарият е много подобен на това, което се случва в момента. А, просто там не става дума за, за за една луна. А, а, книгата се казва Pushing Ice, но не си спомням кой беше автора. Алистър, Нещо си, забравих му името. Нямам, доколкото знам, превод на български, намерете си книгата е великолепна, особено за хората, които си падат по технически детайли и по а, научно достоверно разработена научна фантастика за космос. А, та, да, това е което искам да препоръчам. Ако искаш, петко има време за още една новиничка. Искаш ли? Добре, кое. Ами нека слезем, нека слезем на земята и да, нали, пак ще я погледнем така от високо като за начало. А, но все пак да Чай, всъщност, я да, да кажем няколко важни. Тъй като останаха, останаха не малко новини, между другото, нещо не си планирахме с теб времето на първия подкаст. Като се малко разби плана, <laughs> трябва да сме честни. На, а на, те нещата са супер, супер интересни. На две на три ще кажеме другите космически новини, защото те също са много интересни. Mm -hmm. На 3 ноември мощна магнитна буря, предизвика временен колапс на магнитосферата на Земята. Какво? Временен колапс, Петко. Това не е чак толкова лошо, колкото звучи. Магнитният щит около планетата ни, нали магнитосферата, от време на време и се случват такива неща. Образуват се временни тупки, които обикновено са разположени близо до полюсите. Mm -hmm. Същото се е случило и сега. И това е позволило на високоенергетичните частици от космическия вятър, който е бил особено интенсивен по, този, по време на тази слънчева буря, да навлезе по дълбоко в атмосферата и е предизвикал отко едно особено розово сияние, което се наблюдава в небето над Тромсо, Норвегия. А, това е необичайно. Обикновено сиянията са зелени а, или такива жълтеникави, като а, зеленото се дължи най-вече на възбуждане на кислород, който yeah. е доста богат в тези а, в високите части на атмосферата между 100 и 300, и 300 км височина. Са вече като влезе по надълбоко по надълбоко от 100 км, там вече преобладава азота. Сместа започва да прилича на тази, която сме свикнали на повърхността да виждаме. И за това а, възбуденият азот пък а, излъчва в а, такава едно особено неоново-розово. Трябва да кажем, че снимките са доста готини, mm. доста яки. Може да ги видите. А, интересното е, че дупката, въпросният колапс въпросния в магнитосферата се е предизвикал от сравнително. Малка буря, която е била едва а, първа степен по а, скалата за. за гео, как се вълтаха бури, забравих им името. Geostorm. Правда, да, geomagnetic storm, геомагнитни да. бури. Необичайно е, но случват се и такива неща. Дупката се е затворила след по-малко от 6 часа, няма сериозни последствия, разбира се. По това време се е наблюдавало и друго много странно бледо-синьо сияние, което наподобява на пандълка в небето на Швеция, което е стоял по този начин неподвижно продължение на 30 минути. Не е много ясно дали това не нещо е свързано с въпросната дупка. Някои учени дори спекулират, че може да е продукт на кондензирани изгорели газове или не изгоряло гориво от наскоро изстреляна руска междуконтинентална ракета. Стига, Тъй бе. като в района Петко отново руснаците са доста активни, имало е руско военно учение с участието на ядрения ракетоносец Петър Велики uh. и са стреляли там разни неща, правили с стрелкови учения, не е много ясно. Но може да видите готините снимки на розовото сияние. Междувременно пък войната в Русия а, тя, да, в, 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 войната, на, войната на, Русия. на Русия в Украина създаде да пречки и на научната програма на Русия, като тя беше изключена от серия различни проекти, но въпреки ситуацията в момента. ИТЕР или Международният термоядрен реактор във Франция е един от последните международни научни проекти, в които Русия продължава да бъде пълноправен партньор и да продължа... и продължава да членува. Е, там е твърде важно, не могат да изтърват, ако Точно така. се получат нещата. И въпреки ситуацията с войната, на 1 ноември Русия успя да... Опакова uh, и от uh, руското пристанище да потегли важен компонент на ИТЕР. Един от най-важните това е последната uh, полуидална бобина, която се разполага в най-горния край на, на поничката, която представлява. Uh, Представлява въпросният реактор. Тя е много важна. Отдавна се знаеше, че тя ще бъде дело на Русия. Отдавна беше готова. Всъщност имаше по-скоро документални забавения, поради факта, че много. Uh, пристанища, uh, като част от санкциите срещу Руси, отказваха да приемат руски кораби. Mm. Uh, това забави транспортирането с няколко месеца. Не съм сигурен дали още е пристигнала. Тя е потегли на 1 ноември uh, въпросната бомбина. Та поидалната бомбина, произведена под надзора на Росатом е с диаметър 9 метра. Тя е най-малката. Но е с тегло 200 тона. Чакай, 9 метра е най-малката? Uh, да. Другите са по-големи. Uh, тя била много внимателно опакована, за да издържи двуседмичното пътуване с кораб, който в крайна сметка трябва да акостира на пристанището в Марсилия, в Южна Франция. Като от 8 години я строят руснаците, щеше ще да бъде безумие, ако бяха отказали а, техните партньори. А, и а всъщност всичко в Twitter до, до момента върви по план. Те чакат въпросната бобина, за да могат да си планират следващите етапи по сглавянето и да могат да я поставят отгоре. А, иначе, бих искал да приключим, ако искаш, с една много интересна, според мен, новина. Mm -hmm. Тя е, че учени. Успяха да достигнат до най-високото дърво в Амазонка, в Амазония, тази площ на вечната дъждовна гора около поречията на река Амазонка. Та след пет експедиции и две седмици преход през джунглата, учените най-накрая са успели да достигнат най-високото дърво, откривано в джунглата, изобщо някога. Това нещо се случва в така нареченият Иритапуро. Иритапуро национал национален парк, резерват, да. резерват Ирита Пуро. това е най-голямото дърво в света, така ли? Най-високото най дърво това. в Амазония. Сега не знам дали да. е конкретно а, в света. та Иритапуро е всъщност името на реката, която а, тече mm -hmm. в съответния район на северна Бразилия. Дървото е така нареченият ангелин мисля, че няма българско име, има разбира се латинско и това е Денизия екселса и е високо 88,5 метра, което Фу. е горе-долу колкото 25 етажна сграда и е с диаметър в основата си по почти 10 метра. А, дървото, интересно, истина, е забелязано още през 2019 година да стърчи много над останалата джунгла. Буквално си пръсти като остров от зеленина, който излиза над нивото на гората, което вероятно е било много впечатляващо, гледано от сателитни снимки или от а, самолет или хеликоптер. А, това се е случило по време на проект, който е свързан с 3D сканиране на района, за да може да го дигитализират и да го наблюдават с mm -hmm. течение на годините учени. Тогава те са си казали какво е това дърво, какво не ще се случва там. Първият опит да се достигне дървото се извършва същата година, през 2019 година, той отнема 10 дни, но, за съжаление, учените и техните водачи не са били достатъчно подготвени провизите са им свършили и един от хората от екипа се е разболял тежко, което е наложило да се откажат. Още три експедиции от тогава са потеглили, за да достигнат високото дърво. Тоест, ние да го видим и локализираме едно, обаче да достигнеш джунглата до него е някакво потрясаващо по голямо предизвикателство. А защо искат да го направят? Не искат да го видят в Петко. Искат много им е важно. Искат Просто да, от любопитство. Искат да вземат проби от почвата на око. Искат да разберат каква е причината това дърво да е станало толкова по-голямо от останалите дървета на около Тъй като ангелими такива дървета има и на други места. Но защо mm -hmm. друга да не са толкова високи? Та петата, петата експедиция вече са били подготвени, научили се от грешките си преди това. Тя е била успешна а, като е включвала 250 км преход с лодка Фу. по опасни бързи и още 20 км преход през суровата джунгла пеша човек от екипа, охапан от отровен паяк, Uh, но... Това си е за филм. Ами не, е сякаш, сякаш, самата природа не е искала да ни допусне там. Петко, mm. това е много емблематично, мен много ме впечатли колко трудно им е било всъщност да го достигнат. Е, че той има ли лесно там? Ти каквото и да искаш да достигнеш? Да, да. Но всъщност учените накрая са били възнаградени и са прекарали известно време там. Дори са нощували в, uh, под дървото. Събрали са, са листа, почва и други проби наоколо, uh, Успели са съответно да оценят и колко е горе-долу старо дървото, като вероятните първоначални изчисления, че е на около 5-600 години, mm -hmm. Тоест то не е от най-старите дървета, от по-бързо растящите видове, но въпреки това е вековно дърво. А, и те първо ще се отговаря на въпроса: защо в този район, тъй като около това дърво има и други особено високи дървета. То е най-високото, но и там се срещат по-такива високи дървета. Учените първо ще разберат какво се случва там, за да са толкова високи. Това цялото нещо много ми прилича на част от сценария на Аватар. Не знам точно какво се случва там с това дърво. Т този тип дърво, между другото, обаче, тук нали, почваме да си говорим вече за нашата сурова действителност, има много ценна дървесина и често обект на сеч. Като в резервата или последните години е нападнат от нелегални златотърсачи и дървосекачи, които нарушават екосистемата в района, така че парка и дърветата въпреки че са защитени, М. са и застрашени. М. Тази ситуация. Супер. Радвам се, че не стигнахме до това дърво от първо срезачка. <сък> да, учените Макар, че те с една сондичка са му пуснали вътре, сигурно, нали? Еми, има и други. Леко са го Има и други на... начини да се оцени възрастта му, mm -hmm. сигурен съм, че са направили всичко възможно да не Наранят, да го го Този венят. гигант вече може да, да. Да. Да разберем повече за него и да със сигурност знаем, че е там. Пази се в тайна, къде е неговото място. Та ще видим. Mm. Тия неща трябва да се пазят в Тана. Има и няколко тайни дървета в България. Също Има, една така, страхотна, Има една страхотна история за едно, такова, за едно такова вековно дърво. Не си спомням точно къде беше, мисля, че беше в Штатите. И а, там историята е ужасяваща, защото всъщност един изследовател, ботаник, който искал да разбере на каква възраст е дървото, отишъл и го отсякал. No. За да го види. Нали, Може да се сетиш mm -hmm. как е прието това от научната точност в последствие. Нали, той се оправдал, че аз нали, с научни цели. Mm -hmm. Ама пълна простотия е това цялото нещо, и от тогава, конкретно в щатите, а, има много ревност на политика на защита на локациите на въпросни вековни дървета. Никой, освен шепа хора, не знаят къде се намират тези дървета, именно за да се избегне, за да се избегнат подобни инциденти. Ами да, ние ще запазим и локацията на нашото ново, ново студио Никола. Искаме да благодарим на ТДБ, а, че ни дадаха възможност да правим записи. Хората да ни гледат на живо най-накрая, Никола. Не знам дали са останали удовлетворени, но със сигурност поне ще им е по-лесно да виждат и да реферират към материалите, които, а, които, иначе в чисто аудио формат не са толкова лесно достъпни в бележките. имахме доста визуални неща, така ще... че дори хората, които не са свикнали да ни гледат и да mm -hmm. ни слушат само, може, когато имат свободно време, просто да погледнат линковете, които оставяме към това или да прегледат съответно видеото. Точно така, точно така. А, да, призваваме ви да скочите в, в тубата, ако това е вашия предпочитан начин за консумация на съдържание, вече сме и там. А, така че Дебно заповядайте и, как се казва там, лайк, share, клик, и проче. And subscribe да, най-вече. Най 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 Ударете към банката, ама не в лошия смисъл. Точно така, да да, Точно така, да. А, Та, да, да, благодарности на ТДБ, разбира се, благодарност на всички вас, които подкрепяте този подкаст, независимо как го правите, може да отидете на сайта RACIOBG на и да си намерите вашия начин да подкрепите нашата организация, защото ние правим не само подкасти, а и много различни събития, които може да разгледате в нашия вебсайт, а, така че RACIOBG на форум, благодарности и на всичките наши дарители, които продължават да го, да го правят и да правят този подкаст възможен а, и разбира се, за днес за последно място, благодарности на нашия Аудиоинженер Явор Пачовски за страхотната работа, която винаги върши. И не на последно място Жоро Батилов. Нашият, как да го наречем, режисьор-продуцент на нашия видеокаст. Технически отговорник и, и технически отговорник, да. Ферма. Жоро е машина. Благодаря ти, Жоро. Еми, това е, приятели. Надяваме се да сте с нас и следващия път. А до тогава ви желаем хубав ден и приятна седмица. Чао!